Počujeme. Добре, днес ще говорим за HTTP, най-разпространения протокол в мрежата. Съответно има супер много атаки, аз ще се опитам първо да ви разкажа малко за протокола. Днес ще говорим за три протокола в едно. HTTP 1.0, 1.1 и 2.0, всичките взети заедно. Ще се опитам да ви спестя историята на протокола и възможно най-много в тия 2 часа да ви разкажа само за самия HTTP протокол. Най-разпространеното нещо, защото целият уеб е отгоре. Това е услугата, килър услугата на интернет. Да, килър е. Така, основното нещо, World Wide Web, WWW-то, е нещо, което в момента дърпа напред интернет. Когато интернет реално се заражда, основното нещо не е това, а имейла, юзнета, т.е. комуникацията на хората. Обаче това нещо се развива и трябват нови протоколи, с които да се комуникираме. HTTP протокола идва заедно с, интродюсва със себе си HTML езика, интродюсва със себе си MIME тайпове, интродюсва със себе си едно нещо, което наричаме URI. Тоест URI-то е малко преди това си идва, но по принцип идеята да се използва това URI по различни начини повече е заложена в HTTP протокола. Така, RFC 2616 е текущото RFC, което е валидно за HTTP протокола. Това мисля, че е за HTTP 1.1, не е за HTTP 1.0. Така, какво значи Hypertext? Значи, когато е започвал интернета, основно са си говорили за текст, т.е. текстови файлчета са се предавали, като тези текстови файлчета са били просто самият меседж, който се е предавал. Сега обаче, ако искаме този меседж по определен начин да го изпечатаме на екрана, примерно представете си bold, italic, този тип промяна на текста, или пък големината на шрифта на единия компютър да бъде е толкова голям, на другия да бъде по-малък. Тези неща са допълнителни към този текст. Т.е. текста, без той да бъде украсен, той няма информация в себе си, носи информация за това дали думата трябва да е болдната, дали трябва да е подчертана и така нататък. HTML дава възможност вие да декорирате този текст в различен начин и това нещо всеки един клиент да може да го рендерне по начина, по който е бил настроен да го рендера. Примерно аз на моя браузър мога да си настроя болда да не е болд, а пък вие да си направите болда, когато е даже да смени типа на шрифта от един на друг. Това ви го дава HTML. Самия HTML само обогатява текстовите файлове. Обаче тия текстови файлове трябва да може да ги предавате по един или друг начин. И основното нещо на HTTP протокола е тези файлове да бъдат предавани в текстов формат. Т.е. това е текстов протокол. Идеята му е лесно вие да може да достъпите файла, без да имате нужда от юзер и парола, без да имате нужда от допълнителна информация за тия файлове, просто да знаете някакъв адрес и когато го въведете във вашия HTTP клиент, този клиент да може да дръпне този файл, да ви го запише на диска или да ви го покаже на екрана. Основно е заложено с HTTP, е разработен за да може да прехвърляте файлове от сървъра към клиента, т.е. това е само в едната посока. Към края днес ще разберете, че вече имаме и другата посока. Така, доставяне на файлове от едно централно място до всички клиенти. URI. URI-то е схема, която вие може да използвате за дефиниция на кое нещо къде се намира. Има разлика между URI, Unique Request Identifier и не Request Resource Identifier и Unique Resource Location.
URL. URL-то е дефиницията на това как се изписват адреси в вашия браузър, ако така го погледне. Докато URL е нещо, което е свързано изцяло само с HTTP протоколите, което е адрес, валиден за HTTP. Двете неща трябва да се да ги разбирате, че са различни. Защо са различни? Защото тук, като разгледаме и този ред, схема или какво си и така нататък, URL дефинира, че това тук може да бъде всякакъв протокол. Вие сте свикнали там да виждате HTTP и HTTPS. Аз мога да кажа, че тук може да пише SMB, може да пише NFS, може да пише файл, може да пише mail-to, може да пише супер много неща. Например, може да пише Skype. SSH, съгласен съм, да. Има много такива неща. Тоест, който и да е протокол, който използва URL-та, за да може да дефинира адреса, с който се говори, той използва тая схема. Тая схема след протокола тук ви дефинира възможност да изпращате юзер и парола. И тези юзер и парола, повечето хора си мислят, че те са единствено и само за HTTP, реално. HTTP, HTTP 2, FTP протоколите, SMB протокола, NFS протокола, тези се поддържат там да подавате юзера и паролата. След това имате тоя ед, след него следва винаги хоста. Обикновено вие това сещате, че е домейната, Google.com, Facebook.com и така нататък. След което, това, което много рядко виждате, е двоеточия порт. Може да имате well-known port за даден сервис. Примерно HTTP протокола по принцип има well-known дефиниран порт, който е порт 80. Съответно, ако ние използваме стандартния порт на нашия сервер, то тук може да пропуснем двоеточие 80. Обаче, ако решим да си пуснем нашия веб сервер, защото примерно администраторът вече е пуснал нещо на 80 порт, но ние искаме да си пуснем все пак веб сервер. Искаме да си сложим нашия сайт там и така нататък. Еми, можем да направим това нещо, примерно ще си пуснем нашия веб сервер на 2048 порт. 2048 порт не е заед да кажем, и вие на този порт, когато искате да си достъпите страницата, просто трябва да напишете хоста или IP-то на вашия сервер, двоеточие и вашия порт. Така вие ще кажете, че се вързвате, не ще кажете на вашия application, че се вързвате към този хост на този порт и от схемата и тук е така в началото, се избира дали това е се избира кой е протокола, с който ще си говорите. Така. След порта имаме наклонена чертичка. Ако нямаме наклонена чертичка, искаме да поемем основния резултат, който имаме на този сервер. Сега зависи от протокола, какво нещо ще бъде това. Защото ако приемем, че протокола ни е SSH, реално ние ще искаме да се вързим директно на тая машина. Ако протокола ни е SSH, обаче използваме SCP командата, най-вероятно, ако нямаме, ето е тук е така наклонена, това ще означава, че на тая машина вие искате да копирате в директорията на потребителя, с който се логвате, files. В случая на HTTP, вие тук след наклоната, обикновено имате някакъв път до файл. Ако нямате, основното нещо зависи вече от страна на сървъра, както е конфигуриран, кой файл да ви бъде доставен, когато вие не сте си избрали файл, който искате да получите. Този път е тук е така, вече е стандартен път на операционната система. И сега, тук е малко странно, тъй като знаете, че пътчета под Unix и Linux с наклонен надясно, пътчета под Windows с наклонен наляво. В URL схемата е дефинирано, че вие винаги използвате наклонен надясно, независимо дали сървъра имплементира това нещо с наклонен наляво. Т.е. дали е Windows или Unix. Така, след вашия път можете да сложите въпросителна и да дадете допълнителни параметри. Това много малко от протоколите го поддържат, но тези, които го поддържат, там се дефинира тая информация. Например, ако е тук, е така пише Memcache. И да кажем, че това не е Memcache протокола. Тук сме си дефинирали, тъй като Memcache няма юзер и парола, тая част и няма. Дефинирали сме си хост порт. Нямаме път, обаче след това е въпросително и с някакви параметри. Тези параметри са на практика настройки за този connection. Също подобно нещо важи за SQL connection към различни бази данни,
можете да направите настройки на connection-а ви, като това са опциите. В HTTP в случая това са query параметри, за които ще говорим малко по-нататък. И последното нещо, което аз доколкото знам го има единствено само в HTTP, е възможност да отидете до директно отделен фрагмент от документа, който ви отваряте. Така, най-простото нещо по принцип ви е някаква схема, някакъв домейн и някакъв път. И, примерно HTTP, двоеточие, две наклони, google.com. По принцип, когато решите да използвате юзер и парола, трябва да имате предвид, че това са clear text данни, текстов протокол, clear text, т.е. от вашия компютър до там, където достъпвате съответното нещо, тия данни по никакъв начин няма да бъдат инкриптирани. Всеки, който си е пуснал TCP dump на вашия канал, ще може да получи тези данни. Както разбрахме, прекарването на трафика през някой друг не е чак толкова сложно. Съответно, когато решите да се авторизирате към някакъв сайт или някакъв сервис като цяло, най-добре е минавате през HTTPS. Какво беше HTTPS? HTTP протокол и отгоре пуснат TLS. Какво? HTTP протокола с TLS реално имаш дефиниция на под еди кой си, да кажем 443, който е стандартния за HTTPS, ти е дефинирано на този под, тя говорим SSL. Съответно, то се пуска TLS-а и TLS-а прави си неговия хендшейк. След този хендшейк вече ти се пуска пак clear text, само че clear text бива криптиран върху TLS. Сега дали отдолу или отгоре, така и ти кажа, HTTPS дефинира, че работи, не, че HTTP минава отгоре му, порта му, който е 443, well-known порта, е дефиниран с запазеното име HTTPS. Съответно, не мога да... Двете неща по-отделно са напълно различни неща. Като, например, да кажеш, че пускаш SSL тунел. Не, да кажем, че използвам OpenSSL командата на едното място, OpenSSL командата на другото място и си пускам TLS, TLS тунел, то тогава мога да си пусна изцяло HTTP върху този TLS тунел. Обаче HTTPS дефинира как точно се случва хендшейка, за което ще ви говоря утре, и какво трябва да имаме от двете страни, т.е. и клиента какво трябва да изпрати, и сървъра какво трябва да изпрати, когато се случва този хендшейк. Т.е. за мен HTTPS е HTTP протокол. Въпреки че очевидно HTTP е носен върху TLS. Така, проблеми има с имплементациите, когато говорим за юзер и парола. По някой път някои протоколи не ви дават възможност да използвате парола, само юзер. По някой път просто парсването на тази информация е грешно от другата страна. И има и други проблеми с юзернейма. Ако решите да ползвате, примерно, Basic Authentication, което е реално това нещо, юзера и паролата ви реално се предават с всеки един request. Тоест, не ги предавате веднъж, ами докато сте авторизирани, не си ги предавате наляво надясно. Това вече зависи от как е имплементирана и application на другата страна, но по някой път си ги предавате постоянно. Сега по-новите браузери гледат да направят подобни неща, защото очевидно тази парола става все по-несигурна с всеки един реквест, който правите към сървъра. Така, фрагментите. Ми идеята е много проста. За който не знае какво е HTML, имате там един таг A, адрес, към който имате един параметър хеш референс и хрефа, ако му сложите примерно DS A и после го запишете това нещо като HTML страница и отгоре на браузъра си напишете DS A, когато отваряте този файл, това браузъра ви винаги ще скролне до този линк и ще го сложи най-горе, освен ако надолу няма достатъчно текст, не, че да отиде най-горе. Което е удобно, за да може да си търсите и да си маркирате отделни части от документа и да можете много лесно да кажете, аз искам не, да референсна към алинея 3 от съответния документ, не, което е много лесно и можете директно това да го запишете в URL схемата си тук.
Имате второ важно нещо, свързано с URL-ите, и то е релатив пътищата. Стандартният ви начин е да използвате HTTP, двоеточие, две наклони, хостнейма и след това пътя. Обаче, ако веднъж сте отворили една страница, в тази страница можете съвсем спокойно да слагате релативен път. Какво значи релативен път? Ако няма нищо пред файла, който референсвате, браузъра трябва да има предвид, че ви отваряте, примерно ако сме отворили google.com и имаме линк там в тази страница, и този линк няма отпред HTTP 2.2 наклони, а има само примерно file.gif, то тогава браузъра си мисли, че имате предвид HTTP 2.2 наклони google.com наклона file.gif. Това му е идеята. Релативен спрямо текущото ви място. Ако вие вече сте намирате в някаква директория, примерно google.com наклона на bg, то тогава file.gif ще бъде HTTP 2.2 наклонени google.com наклона на bg file.gif. Пак е релативен път. А другото интересно нещо е, тук казахме, че ако в линка имате, нямате нищо от пред file.gif, това ви е релативен път на място, където се намирате. Обаче, ако сложите само един празен един слеш, то тогава браузъра знае, че вие сте, не, дори да сте отворили наклона на bg, то тогава браузъра знае, че вие трябва да отворите файл, който отваряте наклона на file.gif, т.е. google.com наклона на file.gif. Окей? Okay? Някакви въпроси тук? Добре. URL се използва, както казах, от супер много протоколи, долу са изброени. Така, стандартния порт е 80, използва се TCP по принцип в имплементацията в RFC-то. Пише, че може да бъде имплементиран на HTTP върху UDP протокола. Аз лично не знам за имплементация такава, но едно време имаше, сега вече не съм чувал да има такова нещо. Клиент-сървър е протокола, т.е. идеята е, че от едната страна задължително имате application, който трябва да изпраща реквести към сървъра. И сървъра никога не се връзва директно към клиента, той само когато му бъде поискано нещо, отговаря. Това е клиент-сървър модел. Клиентите се възват към сървъра, сървъра нищо не прави в случая. Когато говорим за заявката на клиента, трябва да имате предвид, че HTTP дефинира две части. Едното е заявка от страна на клиента, с някакви дефиниции, за които сега ще говорим. След това е отговор от страна на сървъра, като сървъра може да направи не за една заявка да върне повече от един отговор, което е хубаво по принцип. Също клиента може в една заявка да поиска повече от един, да попита за повече от един ресурс. Като, например, добре сте запознати с index.html, казва, клиента ни казва, искам да ми дадеш index.html, обаче също искам да ми дадеш и index.css, искам да ми дадеш main.js. Е тия три неща искам да ми ги дадеш, пък ти как ще ми ги дадеш, ти си знаеш. И сървъра вече решава тия файлове, как ще ги намери, дали ги вижда и след това за всеки един трябва да върне някакъв резултат на нашия клиент. По принцип протокола е с идеята да връща статични данни, т.е. трябва да имате текст, някакви изображения, файлове с музика или видеа. Но реално в текущия свят, в който живеем, не връща винаги статични данни, а динамично отзад нещо генерира някакви данни и вече тези изгенерирани данни нашия веб сервер не ги връща. Тоест в 90% от времето вие говорите с нещо, което динамично ви генерира аутпута, който виждате. Естествено, веб серверът се изключително бързо, когато сервират статичен контент. Тоест, когато искате перформанс, едно от нещата, които повечето хора правят е да шибват целия си сайт в статични страници и да нямат никакви криши. Така, също протоколът дефинира, че може да попитате дали съответните данни са променени, ще видим след малко как има тагове за това нещо, дали също е направено, освен да гетвате и да взимате информация, да можете да изпращате информация към сървър, т.е. да променяте данните на сървър. Това след малко.
сървъра винаги трябва да върне отговор за типа информация, която ще върне и какво точно се е случило като магически код. Това как изглежда, ще се върна на този слайд след малко, как изглежда, Telnet командичката е много прост, TCP клиент. Отваряме Google.com, т.е. това се резолва на това IP, на порт 80. След като съм конектнат към Google.com, забелязвате, че тук няма нищо. То get го пиша аз. Пиша го аз на конзола. И пиша дай ми слеша, като използваш HTTP 1.0 протокола. И приключвам с това нещо. Тук има два празни реда. И в тия два празни реда с тях аз приключвам и от тази страна вече сървъра знае, че аз съм приключил с моя request и той трябва да ми отговори. При което той ми отговаря. Окей, аз ще си говоря с тебе едно протокол HTTP 1.0. Да, намерих това, което ти търсиш, слеш, като това намерих ми е 302 кода, че го намерил, а думичката не е задължителна, но всички веб сървъри я имплементират, така че да я видите. След това, това, което виждате надолу, са хедери, допълнителни, които ви връща сървър. Това е многоредовия отговор от вашия сървър. Така, request е само е тая част. Response е всичко останало. И имате response, това, което ви е от сървъра, и това са допълнителните хедери, които той връща, които не са задължителни. Тоест, сървъра може да върне само тази част. И следващото нещо вече да бъде HTML текста, който тя ни върне, или ако е празен файла, просто нищо не ни върне. Хедерите тук, има супер много хедери дефинирани в протокола, нямам за идея да ви разказвам на всеки един от тях. Има няколко по-важни, на които ще им обърна внимание малко по-късно. Тук някакви въпроси? Да? По-надолу. Така, видяхме многоредовия изход. Типа съдържание е контент тайпа, ето къде е така. Като веб сървъра ви казва какво ви връща. Клиента никога не знае това, което е реквестнал, какъв тип ще бъде. А и няма нужда да знае. Тоест, вие когато искате едно клипче да отворите на браузъра си, браузъра ви не е дължен да знае това клипче, дали е енкоднато в MPEG-4, дали е H264 и така нататък. Там какъв кодек се използва. Също, ако отваряте една картинка, въпреки, че тя се казва .gif, това не означава, че картинката е наистина GIF. Тя може да бъде JPEG, може да е PNG, просто някой да се объркал, когато сейва картинката и да объркал разширението. Съответно, това, което се връща от сървъра, е важната част, а не това, което клиента е поискал. Тоест, аз мога да поискам GIF файл, обаче сървъра да ми върне .gif файл, но да ми каже, тук е така в контент тайпа, това не е GIF, това е JPEG. Ти си го отвори като, не, отвори го с .gif. Ама имай преди, че трябва да го рендърнеш с JPEG библиотеката. Разбирате? В случая тук нашия сървър е казал, това е текст HTML, който аз ще ти върна, и неговият charset е UTF-8. Хубавото в случая е, че тук ви казва какъв е charset, защото едно време charset не беше изобщо задължителен, и по някой път, когато се отваряте странички, особено тук, когато се намирате нещо, което не е на английски, винаги трябваше да си направите дефолтна настройка на браузъра, на какъв чарсет искате да бъдат пасвани текстовете, които прочитате. Защото иначе получавате джиблиш. Така, освен контент тайпа, другото важно нещо е, което ви казва е контент лента. Тоест, колко е дълъг, колко е дълго бодито на отговора, който ще ви се върне. Защо е важно това нещо? За да знаете вие колко байта очаквате и не кога ще приключи получаването на данните при вас като клиент. Така, кодовете за успех на успех са тези error report кодове, тук е така. И следващото нещо е HTTPS, казах ви, обсъдихме на това нещо, значи мога да продължим нататък. Така, структурата на самите реквести имате, както видяхте, някаква команда. Тая команда, той get е тук е така, тая команда може да ви бъде get, post, head, когато говорим за HTTP 1.0.
Другите протоколи 1.1 и 2.0 дефинират много други такива команди, за които малко по-нататък ще си говорим. Кода на отговора, в зависимост от първото число, дефинира дали това ви е грешка, дали е информативно съобщение, дали е намерил съответния ресурс, дали трябва да отидете на друго място. Аз не ги помня с кодовете, въпреки че се занимавам с веб-хостинг, но да кажем, 503 ви е internal server error. И както видяхме, 302 е found, т.е. намерене меседжа, 200 беше окей. Така. И имате достъп тук кодове, който иска, може да потърси HTTP error code interval cats. И ще му стане интересно. Така. Другото нещо, хедерите. Идеята на хедерите е да можете през HTTP протокол да свършите повече работа, отколкото е дефинирано с GET и POST само. Тоест да може да дефинирате малко допълнителна информация. Както видяхте, едно от нещата, които е много интересно за нас, е char set-а и content type. Без тези две неща, без content type-а, char set-а е лесна работа, обаче без content type-а, реално клиента не знае какво получава. Той получава binary data за него. Нали, вие може текст да му изпращате, но той, тъй като вие не сте му казвали какъв е content type-а, той трябва да гесне. И геса на толкова много типове данни, които може да имаме, е много сложно нещо. Реално не можете лесно да го докажете. Принципно, това е стандартен файл. Може да се използва MIME type. Сега, какво е MIME type? Да. Аз че да питам, добре, а това нещо, което връща сървъра първоначално, да. Той е в ASCII, не? Той е кодът в ASCII. Да, HTTP протокол дефинира, че това, което трябва да му предадеш като request и това, което, трябва да му, което той трябва да върне като response без бодито, трябва да бъде в ASCII формат. Съответно, за да може тук да предаваш някакви неща, които не са ASCII символи, имаме едно допълнително нещо, което се нарича URL encoding. Тоест да превърнете един character, който по принцип не е валиден ASCII character, да го превърнете в валиден поредица от валидни ASCII character, т.е. променяте го от един формат в друг формат, като в HTML URL encoded, примерно SSH Creative, като не, не, да то е... Не е B64 това. URL encoder е с процент 20 и какво си и така нататък. Просто не го помня на изуст. Какво? Българските линкове за 20-20. Българските линкове имаш преди това, когато домейнът е на български. Когато домейнът е на кирилица, има съвсем друг казус. Там говорим, че DNS-а ти е самият домейн. Ако самият домейн ти е на кирилица, там в DNS протокол е дефинирано за international домейните. Всяка една буква как се транслира до ASCII character. От дясната страна, т.е. като минеш вече наклонената и говорим за пътя, тези са URL encoded-нати, което браузърът обикновено го прави сам за тебе. Ти няма нужда да го мислиш. Като защо трябва да го направи? Защото е тук в гета, е тук където ни е слеша, трябва да покажем реално да напишем това нещо на кирилица. Обаче, тъй като HTTP протокол казва, че това трябва да бъде на ASCII, имаш вече проблем. Това не си го... Няма как да го представиш в ASCII символи. Съответно се прави този URL encoding, при което се получават някакви супер странни проценти, еди какво си процент, еди какво си един дълъг URL. Така. Сега, хедерите да продължим нататък. Както видяхме, контент тайпа е изключително важен. Имаме дължината на контент сайт ли беше? Какво беше? Контент лент, да. Контент лента, който ни е изключително важен също за да ни каже колко чакаме, защото иначе ако не знаем колко е дълъг този файл, ние може да седим и да чакаме и да не затворим този файл, да не го покажем на клиента, докато той не пристигне. Просто защото не знаем колко е дълъг. Има такива казуси, когато говорим за стриминг на видео. Но пак това е имплементирано по един странен начин. Авторизация. Сега, ако искате да се авторизирате към даден сайт, има специфични хедери, които вие може да изпратите към, от клиента към сървъра и сървъра да знае, окей, тази информация тук е юзъра и паролата. Ако вие не сте ги изпратили в GET request-а,
в Get Request, ето тук. Така, параметрите на връзката, значи HTTP 1.0 казва, че след като направите ето е този request и след като получите този респонс, вие, т.е. сървъра трябва да затвори connection. Т.е. ако вие сте направили примерно 5-6 реквеста тук, get slash, get index.html, get index.css, get main.js, да кажем това, с тия всичките 4-5 реквеста сме ги наредили и тук е така, в момента в който сървъра върне информация за всеки един от тях, той трябва да затвори connection. И да приключи. И следващия път, когато браузъра ви иска да поиска нещо, тя отново да се направи TCP Freeway Handshake, след като се направи Freeway Handshake, вие да изпратите гета и да, или поста, или там, което сте решили да изпращате като команда. И това е малко тъпчико и това се дефинира пак с Connection Header, допълнителен header, който казва, не, браузъра казва на сървъра, окей, аз искам Connection да се затвори веднага след като ми отговориш на тия въпроси, да те питах. Или може да му каже, искам да keep alive, при което сървъра да знае, че след това трябва да си успее този connection, да не го затваря. И браузъра може в същия connection да пита за още неща. Само че този keep alive е дефиниран чак в HTTP 1.1. Така, защо HTTP 1.0 все още се използва? Точно защото ето и този му connection closing е много важна част за много апликейшени, които не им трябва keep alive по принцип. За повечето сайтове, които ви отваряте, Keep Alive е много важен. Обаче, ако си говорим за някакъв API сервис и API-то просто трябва да получи някакъв резултат от вас и вие с някаква GET заявка пращате този резултат, клиента от ваша страна, дето изпраща данните, няма нужда да чака никакъв отговор от сървъра. Изобщо не му пука. В много от случаите. Така. Допълнителна обща информация, като например датата от страната на сървъра, кога файла е бил променен за последно. Някакви допълнителни параметри може да има в заявката, като например това е пост, може да имате multi-part message, който да казва надолу, очаквай да имаш ATA3 файла и първия ще започне и тук е така. Също може да се дефинира и каква е компресията. Примерно клиента може да каже аз поддържам GZIP. Съответно, мога да си зипна трафика към тебе и ако ти ми изпратиш GZIP на трафик, аз ще знам как да го прочета. Съответно, това, което се случва е, че ето и тук е така в отговора, примерно в реквеста, вие слагате още един хедър и казвате, окей, аз поддържам контент енкодинг, GZIP, там, компрест, запетая GZIP ли беше нещо такова. Та приемаме, че е GZIP. При което сървъра вижда това нещо и знае, окей, значи аз мога да му върна на клиента направо GZIP-ната информация, т.е. да спестим малко време, като предаваме по-малко байтове по канала. Ако се поддържат различни типове компресия, може клиента да си каже аз поддържам това, изредени с запетая и сървъра, това, което е най-силното, не най-мощното като компресия, може да го избере и да върне информацията в тайна сока. Окей? Okay? Да. Как разбираме колко са други хедерите на този неж? Това, което казах е между червеното, което ни е реквеста и респонса долу червеното, което е заградено в правоъгълника, има carriage return new line, carriage return new line. Тази последователност от 4 символа carriage return new line, carriage return new line казва на сървъра, че клиента е приключил с реквеста си. Тоест, каквото е написал, написал си го е като реквест и сега от тук нататък сървър е длъжен да обработи цялата информация и да реши какво ще се случи. Сървъра може за всяка една линия, която е получил, да се обработва on the fly, да не чака кейджата new line. И чак когато вече получи двата кейджата new line, тогава да, вече подготвената информация да е флъшвана обратно към клиента. Там. Сега, тук имаме нещо, което малко по-трудно ми се вижда на екрана, но да кажем, ето ви го пак HTTP request, HTTP 1.1 обаче в случая. Тук предаваме няколко хедера допълнително.
Съответно, първия хедър е User Agent, който виждам. Тоест, това е вашия браузър, се представя на сървъра, кой е. В случая, това в повечето случаи се използва от другата страна на сървъра, за да знае зависимост какъв ви е браузъра, какви специални настройки да направи за вас. В повечето случаи в момента това се използва просто за да ви знаем дали сте с Windows, дали сте с Linux, дали сте с macOS и коя версия на браузъра използвате. Иначе другото нещо, за което това се използва, е application отзада, който ви билдва страницата, да може да фиксне HTML и CSS, така че във вашия браузър това нещо да се рендърне правилно. Тоест, страницата да няма щупени неща, бутона да фърчи в нищото и така нататък, които са артефакти, които се случват постоянно в браузърите. Въпреки, че имаме стандарт, нали като HTML, HTML се пише по този начин, всеки един браузър си решава за себе си, нали, Microsoft днес са решили, нали, че дивовете ще ги слагат винаги с един пиксел вляво. Това са си го решили, обаче, примерно, Mozilla и Google си каза и това нас не интересува, дивовете всичките трябва да почват от 0.0, а не от 1.1. И сега, апликейшена ви като получи тази информация за ми браузъра и Internet Explorer, окей, знам, значи тук трябва да направя минус 1 на всеки един пиксел, за да може това нещо да излезе по същия начин и да нямаме един пиксел минус, не, чертичка някак. И някакви все такива странности трябва да се оправят. Съответно, User Agent е важен заради рендерването на HTML, но реално от страна на самата фирма, повечето фирми го използват просто за да знаят какво ползвате ви. Така, следващото важно нещо тук е, имаме един хост. HTTP 1.1 дефинира, че вие можете на един IP адрес, на един порт 80, да имате повече от един уебсайт. Проблема с HTTP 1.0 е, че за всеки един сайт трябваше да дефинирате ново IP. Не можете на едно IP да използвате повече от, да имате повече от един сайт. Защо? Защото на вас реквеста ви, забележете, само GET на даден ресурс, вие не давате домейн или какво си, хост или какво си, а вие директно казвате пътя до файла. Наклона index.html, наклона на index.js. Разбирате? Което е проблем. Сървърът от твоя страна не знае дали ви искате на екземпъл 1.com или на екземпъл 2.com файла. Съответно, трябва да ви отвори първия, който има настроен. И от тази нататък вие сте предсакани. Ако искате и двата сайта да работят, ви трябва два IP адреса, два хоста, на които може да го отворите това нещо. Така, HTTP 1.1 го решава това проблем с интродюсването на хост хедър. При което сървъра, базиран на хост хедъра, може да потърси в собствената си конфигурация и да реши за всеки един хост, коя ще бъде директорията, в която трябва да се търсят файловете. Това е имплементация на всеки един уеб сървър, който работи с HTTP 1.1. Тоест, до тук HTTP 1.1 разликата му с 1.0 е, че ви добавя хост хедъра и ви дава keep alive, тоест да не се затваря connection. Така, след това браузъра тук казва, аз приемам всичко. Мога да говоря всичко. Не, то е large. Сървъра от другата страна казва, окей, HTTP 1.1 потвърждавам. Окей, ето тук резултата. Датата при мен е тая дата. Сървъра ми е Apache 2.2.3 версията. Рънвам на Debian. Не, тук и сървъра е сериозен и отговаря с всичко, което знае за себе си. Ви го казва така, всяка една версия. Което е, някои хора го смятат за минус, някои хора го смятат за плюс. Принципно, ако трябва да сте PCI compliant, т.е. Payment Card Industry compliant, да събирате кредитни карти и така нататък, е, тук ще ви кажа, че това е изключително голям проблем, че го показвате на света и вие трябва да го скриете. Най-много може да покажете, че ръвате Apache. Нищо повече. Версия Hix. Това е. Може тук да напишете, че ръвате Pencho. Аз много обичам това. На DNS сървърите ми такива версии връщам. Имаш въпрос? Майкъл, добре, хедъра, той сами хедър специфицира му се дължи някакъв? Самия хедър, един хедър, има специфициране колко е дълъг и мисля, че има 4K. Един ред може да ти е максимум 4K. Не искам да те лъжа, но мисля, че беше 4K. Не, има максимум. Като преспонс казва ли той самия, аз съм толкова дълъг?
Не, идеята е, че всеки един от тези редове, т.е. get редът е тук е така, може да е 4K. Следващия може да е 4K, той може да е 4K и това може да е 4K. И може да имаш... Не мисля, че има някакъв лимит на брой хедери, които може да имаш. Не съм сигурен. И докато пишеш, то отива към сървъра. То си отива към сървър. Не, идеята е, че ти можеш да ги подготвиш всеки един от тия редове предварително и да си бомбиш с колкото си искаш такива заявки. Важното тук е, че има лимит от другата страна, то си има лимит и то е статично забит в RFC-то е дефиниран колко е максимум. Като сървър имплементатора може да реши дали иска да хендълва максимума. Тоест, може директно да си казвам и на мен 2K ми е буфера, който иска да ми изпраща повече да го дупа. Не, може съвсем спокойно, тогава просто няма да е compliant по RFC, но ще работи по HTTP. Не, има доста такива сървъри, имайте го предвид. Не, много хора, които не са дочели RFC-то или изобщо не са дочели RFC-то, което го има също като казус, просто казват ми, на мен трябва тук да мога да прочита примерно 5-10 линии, в момента в който му добавите 11-тия хедър, и до там. Защо говоря тук, че всеки един ред може да ви е 4K? Защото кукита, който тук не е запознат това куки. Кукитата са хедъри, които вие предавате и тук е така. Тоест, когато вие правите GET и ако имате някакво куки сетнато, браузъра ви трябва да го предава за всеки път, когато реквества нещо от съответно от същия хост. Ако кукито е за всички хостове, трябва да го предава на всеки един реквест към всички хостове. Ако е към звезда даден хост, даден домейн, примерно, звезда е ringlet.net, то тогава трябва за всеки субдомейн на ringlet.net да се предава това куки. Ясно? Съответно това куки, затова има лимит от 4K, точно защото е един от тия хедери. И когато имате, примерно, представете си 50 кукита, тия 50 кукита, всеки път, когато си реквестите картинка, когато си реквестите JS файл, CSS файл, допълнителен HTML, така нататък, за всеки един реквест вие предавате тия 50 кукита. Когато хората имплементират web application, изобщо не се замислят за това нещо. Докато не им покажеш един TCP dump, в който реално те виждат на колко много данни изпращат постоянно. И се чуят, че той е бавен реквеста. Повече желязо, да. Желязото е до един момент. Така, следващото нещо, което ви връща тук сървъра, Last Modified Header. И тук ви казвам кога е бил променен този файл, който ние сме реквестнали, слеш. Който тук е много интересно, ние не знаем кой е този файл. Не знаем как се казва сървъра, как е разбрал кой е файла, който ние искаме. Това е една магия в конфигурацията на сървъра. Не ви лъжа. Така, след това имате един e-tag. Той e-tag има допълнителна дефиниция за e-tag-а, която казва в него вие дефинирате за съответния MIME type. Говорим тук за MIME type, не ви обясних какво е, но мъничко за съответния MIME type, когато трябва да експарне. Като e-tag-а може да ви дефинира някакви неща, като например сега както сте го дръпнали след един ден. Сега как сте го дръпнали след една година. Или сега как сте го дръпнали преди 20 години. Експаднал. Тоест, следващия път трябва задължително си го поискате. За какво е важно това нещо? Защото Last Modified е от една страна, знаете ли, записали сте си кога този ресурс, този файл, който сте отворили, за последно бил променен. При което, вие като го поискате този резултат, вие няма нужда да взимате целия файл, а само с хедерите разбирате дали трябва да поискате файл. С e-tag-а обаче, вие сте казали, аз това нещо искам да го кешна, примерно да стои при мене за следващите 24 часа и ако Last Modified е същото за следващите 24 часа, всеки път, когато аз отварям страницата, реално вие да не пулвате от сървъра този файл, защото го имате в кеша на вашия браузър. Accept ranges. Представете си следното нещо. Сваляте едно готино подно, обаче в момента, в който го сваляте, ви пада нета. 10 минути по-късно, вие сте се обадили вече на доставчика, те се възстановили дано интернета и вие искате да си досвалите това подно. Вариант 1 на 600 мегабайта да тръгнете и ви сваляте на 0. Сега 6 мегабайта на текущия ни интернет не е кой знае какво. Обаче, когато този протокол е измислен, 2400 бита в секунда беше нормална скорост. Бита в секунда.
Така, съответно, бихте искали да може да продължите от определено място и рейнджовете дефинират от кой байт до кой байт вие искате да получите информация. Освен това, много интересно е, че може да направите multiple range. Сега ще има една такава атака, за която ще ви говоря после. Content length, разбрахме какво е. Вари хедъра. Свързан с енкодинга, обаче сега в момента ми избяга от главата. И това, което връща реално сървъра е, ето е този текст, е тук е Hello World, е това прост HTML. Това е целият този request. Доста по-дълъг от какво? От съдържението. От съдържението, да. Ако имахме тук и кукита, това можеше да бъде 1000 пъти по-дълго, отколкото реално съдържанието, което се изпраща от браузъра. Не само хилядите. Ето, колко голямо може да бъде? Еми, не казахме, едно куки до 4K. А могат да бъдат мултипъл кукита. Нали, всяко едно куки има и име. Не е така. Съответно, колкото си искаш. Така, кодове за отговор и публично ги написали. Така, тези, които са 200, са това, че вие може да върнете информация и реално трябва да върнете информация. Тези, които са 300, означава, че даден ресурс в момента не се намира на това място и имате вариант това нещо да бъде да ви пренасочи, да ви каже къде точно трябва да отидете. Примерно 302. Ето е тук 302, Google ни връща 302, т.е. пренасочване на някъде. И тук имаме location header, с който той ни каза, пренасочвам те към http://google.bg. Забележете, че тук ви редиректва на http://google.bg. След като отворите този сайт пък, там ще ви редиректнат на https://google.bg. Е, така са решили да си го направят, така са си го направили. Така, колкото искате пъти може да ви редиректват. Когато ползвате, когато вие си имплементирате браузър, представете си вашия апликейшън, просто решавате, че искате да направите това нещо. Да си отворите един TCP сокет на порт 80 към сайта, който ви трябва и да му кажете get/http, който сте решили да говорите HTTP 1.0.1.1.2.0 и така нататък и да почнете да си изпращате данните. До тук всичко изглежда окей. До момента, в който вие не се усетите, че вие от тук нататък трябва да хендълнете неща като точно редиректите. Тоест, ако този ресурс по някаква причина web администратор е решил да го премести някъде и примерно е решил да забие в Apache един хътър аксес и да му каже редирект тук на майната си в другия сайт, защото този ресурс му преместили. Ако вашия апликейшън не хендълва прочитането на този код и след това хендълването на location header, реално вие няма да знаете на къде трябва да отворите откъде трябва да си вземете резултата. И това е така много неприятно, както виждате, Google на основната си страница ви редиректва. Така че трябва да може да го хендълвате това нещо. А ако знаете, че отсрещния сървър никога няма ви редиректва, то тогава може да си отворите един сокет и да си решите проблема изцяло. Аз лично повечето си от апките ги пишат директно така, да не се занимавам да дърпам библиотеки. 400, може приема 404 not found, файла не е намерен. Има и други 400, като например има 400 не сте си платили. 400 нещо беше там, не сте си платили. Или, абе има бая интересни грешки, не разгледайте. Това, което опитваш ли пак, че пак приема голямо? Има и такива, да. 500 всичките са някакви грешки. Получите ли такъв код, много лесно можете да дефинирате какво да направите. Защо? Значи, всеки път респонса ви е първо какъв е протокола и след това имате директно една цифра. Защо имаме тази цифра? Защото когато се имплементира клиента е много по-лесно вие да кажете вместо ни да пасите всеки път OK, found, not found, така нататък. То е хубаво на английски, обаче представете си, че някой си локализира веб сервер и го направи примерно на български, на испански и така нататък. И вашата библиотека разчита на тия магически думи да са написани на английски. Е, предсакали сте. Особено ако почвам тези думички да бъдат URL коднати, вече съвсем не, вие не сте сигурни какво трябва да направите. Затова, за да не се занимавате с реалния текст,
е много по-лесно да парснете тая цифра и затова тая цифра е изключително важна. И тия цифри са разделени на тия групички, за да знаете, аха, значи ако имам 400 или 500, имам проблеми. Не? Можете директно да кажете на, на вашата имплементация, ако получавам код, който е по-голям от 300, там примерно 302, повече от 302, го приемам за грешка. Разбирате? Айде да си починем малко. Айде.